Жителите на Павликени са изправени пред сериозен проблем, тъй като единствените каменни кариери в района са в близост до града. Те ще изнасят материали за строежа на магистралата през градските улици. Ако този обходен път не е изготвен преди да започне строежа на тази отсечка, Павликени ще бъде буквално потрошено тези камиони, които трябва да извозят за основата на магистралата милиони тонове трошена фракция. Около 4 км е околовръстното шосе, което трябва да бъде изградено. Още през 1984 година е направен и железобетонен надлез, положена е и по-голямата част от основата на пътя. През годините обаче проектите за обходния път са загубени. Ние правим опит да се издирват и в областно пътно, и в път проект, и в глав проект. Нищо не се намери. Случайно от НКЖИ Горна Оряховица ни предоставиха проект само за надлеза, който е на джепе линията. Твърдо зад идеята за доизграждане на околовръстния път застават и жителите на Павликени. Иначе се ремонт трябва да се правят на пътища всичко, защото сега горе на улицата към края на града, ама минават товарни камиони, е ужас и за населението е лошо. Даже и къщите се оплакват, че вътре са почнали да се рушат някакви. Благодаря. Ките пътища са почти са разбити от тежките камиони. Няма път, който, особено като тръгнеш от тук за Велико Търново, път е страшен. Пак от тежките камиони, от кариерата камионите, път, които пътуват за Търново. Същата работа. Път е страшно разбит, страшно разбит. Автомагистрала Хемус ще минава само на 2 км от Павликени, като най-дългия участък от областта ще бъде изграден именно в землището на общината.